Искате да кажете, че аз да кажа сега, че не съм подслушван, значи изобщо съм господин Никой. Какво ще кажете, значи, тази мания с подслушването даже ми е забавна вече. Все едно открихме топлата вода. Ами това винаги е било по един и същ начин, само сега техниката е малко по-добра и хората и някак си изтече информация отвътре от системата. Нищо това не е било по-различно през предишните години. И когато БСП управлявал, и когато Царя управлявал. Просто сега тези факти не успяха да се покрият, както обикновено. И аз не виждам защо трябва да се обръща наистина такова внимание на това. Факт е, че държавата не само подслушването, нищо не работи както трябва. Може би защото е симптоматично за хората, които управляват в крайна сметка. В такива условия трябва да има избори. Никой не гарантира обективност. Хората трябва да преценят кой трябва да е в парламент и кой не, но това са чисто професионални скривявания, според мен. Кое точно? Ами, нали знаете все пак, че ГЕРБ работят доста хора, така свързани с сигурността. И просто вече, когато те придобият такава възможност, се изкушават явно да слушат, да гледат. Що ми е интересно да слушат. Тоест това е нормално, вие така го приемате? Не, изобщо не го смятам за нормално. Ако от нас зависи, това ще бъде тотално поставено под контрол и никога няма да се случи. Просто е нормално за държавата, в която живеем. Всичко, което е реално ненормално за нормалните държави, да кажем, аз не казвам, но наистина каква нормалност има една клип, така върви предизборно, дана на нормалността. Ама как да сме нормални в ненормална държава? Аз също не считам, че съм изцяло нормален, защото тук нормалните хора се считат за ненормални, разбирате ли? Тук всичко обърнато наопаки. Дори, ето да ми обикновен пример. Аз това, между другото, ми помогна да оцелея тази моя това откритие, което направих преди 2-3 години, кое е нормално и кое не. В България е нормално, когато на някой човек открито почтено му помогнеш и кажеш и поемеш ангажимент, той да те излъже. Значи това е нормално. От тук нататък си правете изводите. Нормално е, ако дадеш пари, да не ти ги върнат. Нормално е, приятел, да сваля жената, най-образно казвам. Казвам ви, тотален липса на морал и принципи. И затова хората не се очудват. Аз не знам, ние вече сме такива, така сме, и каквото и да стане, вече няма как да ни очуди. Ние сме вече, това, нали си представяте, ако в друга държава това, което се случва, какви последствия може да има, но нашето общество вече толкова изтрещяло, бих казал думата. Вече ние не знаем, ходиме като призраци и не знаем какво става и нищо не може да ни трогне и впечатли. Разбирате ли, дотам сме го докарали. Ако аз искрено се надявам, че все пак има хора, които имат желание да се промени това. Но ако им харесва да живеят в такава обстановка, да, ще живеем. Аз обичам България и не мога да емигрирам, пробвал съм. Ще живея тук, дори и в тази обстановка, но силно се надявам децата ми, приятелите ми да живеят, да имат шанс, все пак наистина малко да стане нещата по-добре и наистина да има някакъв морал, дори между чисто човешките отношения. За да се случи това, трябва тотална промяна. И не знам дали имаме сили ние и като общество, и като хора да си дадем тази сметка за какво говорим. За пълния морален отпадък. И аз не искам да звуча като някакъв ментор тук и да давам акъл на хората и да кажат какви ги говори. Просто това е, според мен, реалното положение, за съжаление. Аз бих казала, че не сте се примирили съвсем с тая ненормалност, както казвате, защото в противен случай нямаше да сте тук. Съгласен съм, не съм. Да искате нещо да промените, защото това означава, че бихте говорил сега и би било нормално после да лъжете хората, ако следва. Аз съм горд с едно мое постижение, че няма човек аз да съм поел ангажимент и после да не съм го изпълнил. Смятам, че това е редно и по този начин трябва да се даде човешките отношения. Дори смятам, че дадената дума е повече от договор. Обеща ли някой нещо? Или е да, или не. Затова съм изключително разочарован и тези, които не ме познават в момента, знаете, по време на избори идват хора, говорят, ще те подкрепяме, обещават. И аз питам да или не. Не ми губете времето. Ако сте с нас, давайте. Ако не сте, ми кажете. Да, ще кажем и винаги става нещо, което е малко по-далечно от бъдеще. Аз никой не карам такова. Искам и се чуда, защо не е ли по-лесно човек да си каже мнението открито да, не.
колко е лесно. Човек трябва да има такава нагласа, морално да е така устроен. Аз едно искам да знам. Аз имам право на избор. И аз го знам това право. Аз мога да избирам, мога да отказвам, мога и да приемам. Аз съм направил мой избор и съм отдал цялата си енергия в момента, за да направя всичко възможно, да се даде възможност на нашите идеи да влязат в обществото и да имат представителство в Народното събрание. Не ми е, казвам го от все сърце, който ще да вярва, не ми е самоцел, нямам дори желание, фикс идея да ставам народен представител, но ако стана, наистина ще си изпълнявам задълженията и ще защитавам интересите. И тук искам да кажа на хората, че ако Ред, законност и справедливост има депутат от Ямболски 31 избирателен район, ще настояваме, ако участваме под каквато и да е форма в управлението, бъдещо управление и правителство, да имаме и областен управител за Ямбол. Защото считаме, че ако до тогава кмета Славов е на длъжност, ние не може да го оставим да продължава да действа по този начин. И трябва да има един коректив, който да е от друга партия и ние ще бъдем гарант за това и няма да позволим да продължават тези неща, които се случват. Това го казвате за първи път, между другото. Казвам го. Да. Не, то все нещо някога се казва за първи път, но идеята, и аз не винаги човек озрява постепенно за дадени действия, но ние предлагаме решение. И в крайна сметка, дори сега ще направя една инициатива. Нека господин Славов да помисли дали е редно да се работи за 50 стотинки на ден и ако иска да пробваме малко той да поработи по същата схема, както е накарал голяма част от хората да работят по тази схема. Кой работи за 50 стотинки на ден? Сега, естествено е, че ромите трябва да са бедни, за да може като дойдат избори да им се купи гласа. Само, че съм убеден, че този път те знаят много добре, че за 30, 50 или 100 лева няма да им решат проблема. Могат да ги вземат, но съм убеден, че този път наистина ще решат и ще гласуват по съвест. Огромна тема е това, купуването на гласове. Един много голям проблем. Имайте предвид, че тези хора са в робство и това е икономическо робство, което за съжаление поражда всички други последствия и то е умишлено поддържано, за да може точно в такива моменти, когато им се каже, като им се берат личните карти, като организират схемата, да им кажат за кой да гласуват. Но те винаги искам да знаят, че никой не може да каже за кой са гласували и кой конкретно, така че спокойно могат да гласуват както си искат. Там играта на всички избори, във всички кампании е една и съща. И после резултата за много хора също е виден. Имате ли наблюдение тук в Ямбол, че отново ще се случи това? Не, то няма това? какво наблюдение. Идват всякакви господа пред щаба и като минавам, предлагат си услугите. Аз им казвам, че ние... Тоест има борса за Има и гласове. тя е подвижна, предлага се навсякъде по централите. То не е директно искаш такова, но то просто като го видиш човека и ти е ясно за какво. Има 5000 приятели, които много ме поддържат мене специално, примерно, като дойдат при мен, или 4000 и т.н. Аз такива хора дори не говоря, но изобщо нямам никакво намерение да говоря, защото те говорят от името на компактни групи от население и силно се надявам да са мошенници и да нямат такова влияние, за което те говорят. Тоест вие отказвате категорично да участвате Отказвам в и днес ще разработим и даже разработваме специализиран материал, който листовка с съвсем кратки и ясни послания, които ще разпространим в ромските махали. Те ще имат едно единствено обещание. Вие ще видите какво е. Надявате се да бъдете разбрани добре. Аз силно се надявам, че ще ни разберат, защото те са ощетените. Но имайте предвид, че и тази омраза, която е по линията роми, българи, няма как. Роми ще има и българи ще има. Трябва да се търси решение. Ние от Ред, законност и справедливост настояваме да се поощрява образованата раждаемост, т.е. да се поощряват майките и бащите да имат минимум средно образование, за да получават повече пари за техните деца. Раждането на деца да не е начин за изкарване на пари. Вижте какъв парадокс има. В Европейския съюз има директиви за хуманно отглеждане на животни. Да, има как да влиза светлината, под какъв ъгъл, какво, за щастливи кокошки, за прасета, за
всяко един вид животни има ясно разписани директиви. Ние може ли, не знам, болно ми е, но за хора, истински хора, които имат души, да живеят по-добре от животните. Аз искрено ми е болно и наистина считам, че трябва да се вземат някакви мерки, защото към настоящия момент това не става и реално е само на думи. Знаете ли, аз да виждам във вас една много голяма промяна и го казвам като човек, който мисля, че преди 10 дни имах пак разговор с вас в това студио. Тя е по посока на това, че сте много емоционален и по един много човешки начин виждам, че наистина ви боли за хората. Може би те са самата причина това да се случва. Факта, че се виждате с много от тях, че реалните проблеми няма как да не ги виждате, няма как да избегнете от тази грозна картинка, но при всички случаи така много искрено и много, много човешки виждам, че ги се преживявате. Искам да ви кажа, че се бях уморил от хората. В смисъл, бях се капсулирал и аз. Кампанията ми позволи да видя, че аз съм човек, че се трогвам от нещо, защото това, за да оцелееш, трябва на нищо да не обръщаш внимание, да си абсолютен катил и дебил. В България това е начинът за спасение. И да приема всичко за нормално, както казах. Че това, че приятелите ще излъжат, това, че каквото и да ти обещават няма да стане, че думата не важи нищо, че няма уважение между хората. И сега бях се премирил, но исках и наистина полагам последно усилие, нещо да се случи. Не знам, дано си заслужава и искрено се надявам, че поне хората нещо ще ги трогне, защото иначе ще живеем, ама как живеем? А не се ли притеснявате, че това ще ви вземе много? Защото хората идват, те са обективни, казват някои неща, а при вас вече една чиста човешка емоция. Че влагате наистина... Аз влагам всичко от себе си, за всяко едно нещо, което правя, искам да има резултат. Амбициозен съм и искам да постигнем резултати. Това не мисля, че е лошо, но това беше претъпено през последните години, защото наистина просто много личностни, бих казал, разочарования претърпях от много близки хора. И то по чиста човешка линия. Предполагам, че и вашите зрители също имат такива. Всеки има такива моменти. Да, но в години, последно време те са по-концентрирани. Разбирате ли? Хората станаха лоши. Ние сме лоши. Лоши сме към другите, гледаме нещо древно да завъртим, да ги излъжем. Не трябва да е така и се надявам, че постепенно, бавно, явно не става бързо, особено в Ямбол някои работи. Аз съм изключително динамичен човек. Искам всичко да върви максимално бързо, но все пак има граници, които трябва все пак и аз да разбера, че трябва нещата да стават бавно и спокойно. Идват много светли празници. Нека да останем на тая вълна. Към финала вече сме на нашия разговор. Къде ще бъдете по Великден? Къде ще прекарате тези празници? Имате ли вече близки хора в Ямбол? Усещате ли някои хора като такива? След толкова време прекарано с тях. Имам близки хора, аз не съм паднал от Марс, за да нямам близки хора. Аз съм дошъл тук, имам близки хора, имаме структури, имаме приятели. Говоря ви в човешки аспект, близки до сърцето ви хора, имам примерно. близки хора тук, още преди да съм бил кандидат за Ямбол, за народен представител. Празниците ще отделя един ден от тях да прекарам с родителите си и приятелите, приятелката и през другото време ще бъда тук през цялото време. Някакво послание, макар че нещата, които казахме накрая бяха много посланието е наистина да се направи избор. Аз мисля, че хората е редно да разберат, че думата избор означава избор, да избираш. Ако избираш, да избереш. И да знаеш защо си го направил, а не защото някой е размяхал червеното знаме и ти си бик и се хвърляш напред с рогата. Стига толкова. Тоест осъзнат и отговорен избор, може би, ако трябва да завършим накрая. Дори да не е в наша полза, ще го преживее. Стига да има наистина избор. Това беше Александър Атанасов, един много откровен разговор за зрителите на телевизия Диана.